Харесва ли ти тази магия? Искам и още едно. Добре. Дай ми го това. Чакай само да го отлепим. Ама да ни го скъсаш. Това е една от най-древните шевици символи. Няма да го скъсам. Ето този е един от най-древните символи. Казва се космическата костенурка. Много внедрен в чипровските килими. Заповядай. В различни носи. После пак ще си ги върна. Благодаря. Нищо.